Amen. Превод е на този стих, че когато моите хора питат за мен от теб, тогава наистина кажи, че аз съм много близо, аз съм слушам на молителя молитвата, когато той моли от мен, но трябва да също да вярвате на мен и да слушате на мен, за да бъдете праведни. В Рамазанул Мубарек, месец Рамазанул Мубарек е и 10 дни от месец Рамазан са минали, първите 10 и вторите 10 дни. И въобще не сме чувствали, че как тези дни са минавали, колко бързо сега. Последния 10 дни има. Много писма аз получавам в тех за Рамазан месец. Пишат, че как да получиме полза от Рамазан месец, как да молиме. Наистина един мусулман трябва да притеснява и да мисли, че ние от Рамазан месец как да получаваме повече полза от Рамазан месец. Наистина един Ахмади. Ако няма да тъгува такъв начин, тогава на обещания Месия и Махди селта за идване въобще няма никаква ценност. Това е една промяна също, който има в нас, да има в нас. Затова Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дошъл, че той да прави промяна в нас. И такова промяна, който да свързва с човека със своя Създател, такова промяна, че нашите мисли, нашите желания, това да бъдат, че ние да имаме лична връзка, пряка връзка с Аллах Таала, който да ни обръща внимание, че ние трябва да посилваме нашите вяри
ние трябва да постигнем на високи нива за духовен начин, който ни обръща внимание, че ние на нашия духовното състояние трябва да поправяме и трябва да грижиме права за хората, права за човечеството. Това нашето внимание всеки миг трябва да обърне, че ние в нашите състояния чиста, свята промяна трябва да праваме и винаги всеки миг трябва да провериме на себе си, че ние какво праваме, дали ние вървиме на правия път, който на нас ни обръща внимание такъв начин, че тези неща, които сме горе посочени, сме говорили, че ние какви начини какви средства трябва да използваме, когато тези неща ще има, тези теми, дискусии ще имат, че тогава може да казваме, че ние сме обърнали внимание, че ние да оценяваме на нашия имама обещание Месия. Това е милостта на Аллах Таала към нас, че той е на нас време на време в различни начини той ни обръща внимание, че той ни дава шанс, че ние да обръщаме внимание към себе си, който той е обяснил, който няколко аз съм говорила преди малко. И в Рамазан, благословен месец, това е един от шансите, един много велик шанс и благословен шанс, който Аллах ни дарява в Рамазан месец. Наистина, това е нашия късмет, добър късмет, че в Рамазан месец в себе си ние да праваме една голяма промяна и да имаме желание, че да имаме промяна и после ние да трудиме, да работиме за тази промяна. Но нашия опит, нашия труд тогава ще има успех, тогава ще имаме полза от нашия труд, когато ние същите начини да използваме, които Аллах Таала ни е обяснил, ние с нашия желание, от наши избрани желания или наши мисли, ние не може да получаваме никаква полза от Рамазан месец, както аз съм преди малко съм казал, че да правите постия или само да уповаваме на нашите молитви, ние не може да получаваме близостта на Аллах Таала, обичта на Аллах Таала, въпреки че това без съмнение тези неща са задължени, че задължително ние трябва да ядеме сехри, иначе сутрин преди постия и после да отваряме постия и наистина без молитви и без постене не може да постигаме. Аллах Таала ни е дале този заповед същото. Без съмнение, те са задължения на един мусулман, един вярващ, тези всички, които наши неща има, който личи, който не прави, не изпълнява, той отказва от заповедите на Аллах Таала. Наистина тези хора са грешни, които казват, че събрания такива правят и казват, че няколко събрания събираме няколко пъти и получихме Аллах Таала или вече постигнахме целта за нашия молитва, нашия ибадат. Не. Всичко трябва да, когато да праваме, задължително е, че тези всички дела трябва да вършиме, който Хазрат Мухаммад салам ни е дале пример, който Хазрат Мухаммад салам дале заповед за своя народ, своя ума. Но те, които лечат нашите неща, например намаз, абдес, постия, сутрин хранене или в Рамазан месец вечер, ние трябва да постигнем на високи нива на нашите задължения. И това е много силен заповед от Аллах Таала. Ние за това трябва да трудиме и затова ние в себе си трябва да имаме една тръпка, едно желание, силно желание трябва да има. Този стих, който аз съм рецитирал,
в Аллах Таала в този стих на нас ни е училе, че как да получите моя обичта. Аллах ни е казале, че как да получите моя обичта. Аллах Таала ни е посочиле по този път, че чрез който човек може да получава удоволствието на Аллах Таала и обичта на Аллах Таала и да получи пълна полза от Рамазан месец. Дълбоко мислете върху този стих, че където Аллах Таала обичта на Аллах Таала личи, че той как обича на своите хора. И също на този хадис, това версия, традиция от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи, където Аллах Таала е казале, че който човек една педа идва към мен, аз идвам един метър към него. Ако той е 1 метър идва към мен, тогава аз 2 метъра идвам близо до него. И когато той ходейки идва при мен, аз тичайки идвам при него. Това са думите на Аллах Таала, който той такъв начин той показва своя обичта към хора. Така Аллах Таала обича на своите хора, на тези хора, тези хора, които наистина са хората на Аллах Таала и трудат, че да бъдат хората на Аллах Таала. И искат да бъдат от тези хора, които наистина се наричат пред Аллах Таала неговите хора. И както аз съм казал, че от този стих най-вече ибади, думата ибади, че моите хора. Как Аллах Таала приятен начин е казале, какъв начин обичта е показале моите хора. Там също това лечи, че Аллах Таала на всеки един човек, когато моли, Аллах Таала не е отговор дале, че аз съм близо до всеки един. Тези хора не че да тичат или да ходейки да отиват при Аллах Таала, те не искат даже една педа да отиват при Аллах Таала. Те не влизат в тази група. Аллах Таала на всеки един човек не е казале, на всеки един човек не е казале башар, че всеки един човек, когато моли, аз слушам негова молитва. Аллах точно е говориле с тези хора, тази група, които наистина опитват, че те да бъдат хората на Аллах, те да бъдат вярващите хора. И те трудят за това, че те да печелят обичта на Аллах Таала и как да бъдат хората на Аллах Таала. Затова ние трябва да обръщаме внимание към този заповед на Аллах Таала, в който Аллах Таала ни е казале, че вие да гледате, че защо сте създадени. Защо Аллах Таала ни е създале? Аллах Таала е казале, че моите хора тези са, които никога не забравят целта на своето създаване и не само познават и оценяват за създаването на хората, даже опитват, че целта защо са създавани. Аллах Таала е казале, че моите хора тези са, които обръщат внимание, за който Аллах Таала самия е казале, че вама халактул джинна илля лиябудун, че аз на джиновете и на хората само съм създал за това, че те да ибадат правят, те да покланят на мен. Значи самия Аллах Таала е слагале нивото, че това е нивото на моите хора, които правят ибадат, които молят. Не е Аллах Таала е казале, че само целта на вашия създаване е само да помнете в Рамазан месец и обикновени дни, въобще да не сещате, че защо сте създадени. Аллах Таала е казале, че всеки миг вие трябва да обръщате внимание, че вие сте хората на Аллах Таала и Аллах Таала ви е създател и този човек, който иска, или този човек, който иска да бъде истинския човек на Аллах Таала, в благословението от Рамазан месец, кога още вече се увеличава вашия духовността, тогава Аллах Таала е казале, че моя търсете повече от преди,
трудете повече от преди, че да търсите моя близостта и моя обичта, тогава кажи на моите хора, че аз в Рамазан месец още по-близо ставам с моите хора. Както аз преди съм казал за хадис, че в хадис има, че вратите на рая ще бъдат отворени в Рамазан месец и тези хора, които преди са обърнали внимание, Аллах Таала е казал за тях, които обръщали са внимание преди, че да бъдете моите хора, кажи на тях, че повече от тези дни аз съм много близо до моите хора, които молят. Значи Аллах Таала, който е толкова близо за своите хора, със своите хора, даже той е казал, че аз винаги съм близо до, аз съм близо до моя човек, до главната артерия. И тези хора, които трудат и стават вечерно време, тахаджат намаз и нафал намаз, Аллах Таала е казал, аз най-долното небе идвам и обикновени дни идвам. Но в Рамазан месец обичта на Аллах Таала и любезността и милостта на Аллах Таала многократно се увеличава. И късметли са тези хора, които използват това време и да обещават това, че в Рамазан месец те ще бъдат хората на Аллах Таала и каквото са трудили или ще трудат да бъдат хората на Аллах Таала заради постенето, сутрешните нафал намаз, тахаджат намаз, те са обърнали внимание и те да гледат гледките, че как Аллах Таала обича, те са трудили или са гледали някакви гледки, че как Аллах Таала е обичали на тях. Те са обърнали внимание на молитвите за намаз и те са обърнали внимание редовно рецитиране на Коран и за ученето на Коран и за и те ще продължават и Аллах Таала, който знае състоянието на сърцата на своите хора. Аллах Таала е казал, че на своя скъп пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че кажи на моите хора, че с този обещание да търсите от мен, че вие ще трудите и ще постоянно ще бъдете моите хора и изпълнявате тези всички неща. Не само в Рамазан месец аз ще бъда близо до вас, даже винаги ще бъда близо до вас. Ако само вие за малко време само ще обръщате внимание, само в Рамазан месец, тогава вашия живот е без файда, без полза. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия едно място е казале, че Аллах Таала на човек е затова е създале, че той да получи обичта и близостта на Аллах Таала. Вама халактул джинна вал инса илля лиябудун. Който забравя този сел, в този Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, който е забравя този сел, че защо е създаден. Създаден е човек само заради молитва и само тъгува, че за света, светските желания, че еди коя земя да купа, еди коя къща да поправам, еди коя къща да ремонтирам, еди кой имот да купувам, как да богатея, каква работа да почна. И Аллах Таала само ще даде малко шанс и ще дръпне към себе си и после друго какво има. Само ще очаква мъчително наказание и ако това болка няма в сърцето, че той да бъде на Аллах Таала и само болка има за света и за себе си и своето желание, тогава малко шанс ще получи и накрая той ще умира и ще бъде унищожен. И това не означава, че светските работи и светските дължения не може да вършате светските задължения. Едно място Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че ако някой човек има земя и той не труди или не сади нещо на земята, ако някой е търговец, той не прави, тогава той не е честен. Значи тези светските неща също да бъдат и с тях също трябва да обръщате внимание към задълженията, религиозни задължения и молитва и никога не трябва да забравяте този сел, че защо сте създадени, защо Аллах ви е създале.
Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, една болка, една тръпка трябва да имате, че да получите близостта, обичта на Аллах Таала. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че да разберете защо сте създадени, вие трябва да получите близостта на Аллах Таала. И близостта на Аллах Таала тогава ще имате, когато имате болка, че вие да получите близостта на Аллах Таала. Аллах Таала ни е казали, че о моите хора, които ще има този болка и които трудят за този болка, че да получат моя близостта, моя обич, тогава вашия желание от всичките желания, от всичките мечти ще излиза и тогава ще бъде истинска мечта, когато вашия вяра ще напредва и ще изпълнявате моите заповеди. И когато вие всяка една моя заповед ще бъдете готови да изпълнявате, всеко състояние или само с добро намерение да желаете, че да изпълнявате на заповедите на Аллах Таала, да бъдете хората на Аллах Таала, задължително е, че всичките заповеди на Аллах Таала трябва да изпълнявате. Наистина човек е слаб и заради човешките слабости човек някога горе, някога доле състояние има, но винаги трябва да чувства, че аз защо върва назад, защо не напред. И едно време така има, че човек чувства също, че той е останал малко назад или върви назад. Той трябва да обръща внимание за тоба, за астагфар, за прошка и веднага той трябва да труди, че трябва да поправи своите слабости. Не само това, че в Рамазан месец ще обръщам внимание за добрините, но след това цяла година аз ще интересувам светските неща, само ще грижа за моето търговия или моя другите неща и да е забравили, че защо е създаден от Аллах Таала. И следващия Рамазан месец, когато ще идва, пак ще поправям, пак ще върша добрини. И след това права за хора и права за Аллах Таала трябва да обръщате внимание. Аллах Таала е казали за Рамазан месец, този заповед е слагали, че изпълнявате моите заповеди и напредвате в своя вярата, тогава е добре. И следващия Рамазан, когато ще идва, тогава няма да бъде това, че тогава ние ще поправяме. Ако ще обръщате внимание към това, че следващия Рамазан, до следващия Рамазан ние ще продължаваме добрините на този Рамазан, който сме почнали, тогава ще имате файда, иначе нямате никаква полза, че в този Рамазан ще вършите добрини и и цяла година няма да правите нищо, нето молене, нето добри дела. Ако така ще мислите, тогава ние сме губили своя мисия, целта, и ние не участваме от тези хора, на които Аллах Таала е наричали своите хора. Значи Аллах е казали, те са моите хора. Значи сега ви останало е не само за Рамазан месец да бъдете хората на Аллах Таала, постоянна труд, постоянно опит трябва да имате, че в Рамазан месец повече обръщате внимание, един момент човек повече обръща внимание, затова в Рамазан месец Аллах Таала ни обръщали внимание, че сега ще обърнали внимание, че да поправяте своите слабости, тогава напредвате в своята духовност. И как трябва да бъдете хората на Аллах? Как трябва да оценявате и печелите целта на своето създаване? Затова Аллах Таала е казал, като образ на Аллах Таала, приличате на Аллах Таала и по-добър от Аллах Таала кой може да е. И ние само покланяме на Него и целта на своето създаване да приличате на Аллах, значи на Неговия характер, Неговия характер трябва да слагате в себе си, тогава той може да бъде човек на Аллах Таала. Че качества на Аллах Таала трябва да бъдат в себе си. Светските връзки ние гледаме,
обичта една страна да бъде кръвни връзки на една страна, в баща, в слуга и господар връзка, който има. Слуга също някога толкова обича на своя господар, че той иска да прилича на своя господар. Някога има и показ пред хора и истинска полза няма от това. Както една известна случка има, че един цар е бил, от него един слуга е било и от цар е получил някаква подарък и подарък е дошъл патлиджани и всеки ден той е получил патлиджани и на всяка храна той е получил, той яле това и разболяле от патлиджаните и когато той е казале, че това е колко грозно, колко е лошо, това е зеленчук, че аз разболях. И той е слуга, когато цар обичаше, хвалеше, че патлиджани са много хубави, много полезни и той така казваше. И когато цар е казале, че това са много лоши зеленчуци, аз съм разболял от тях, и тогава слуга е казале, да, патлиджан е много лош зеленчук. И той казале, преди аз одобрявах, ти одобряваш. Сега аз казвам лоши, ти казваш лоши. Той казва, ти си моя господар. Както ти ще кажеш, така ще кажа. И Аллах, който господар е на небесата и на земята, който ще прилича на Аллах Тала, който ще слуша на Аллах Тала, той поправя своя и светския живот и отвъдния живот също. И тогава, когато той човек иска да прилича на своя създател, тогава той печели обичта на Аллах Тала и близостта на Аллах Тала. Това е начин, че ние да бъдем хората на Аллах Тала. Тогава ние разбираме истинския начин, оценяваме, че защо Аллах Тала ни е създале. И затова един момент човек трябва да труди, че качество на Аллах Тала да полага на себе си и тези дела трябва да върши, който Аллах Тала харесва. И тези дела той не трябва да прави, който Аллах Тала не харесва. Да спира на себе си от тези дела. Тогава той на истинския начин ще бъде абд на Аллах Тала, значи човека на Аллах Тала, когато Аллах Тала е казале, че бъдете като мен, значи приличате на мен, неговите качества да имате в себе си. И това означава, че Аллах Тала е дале тези сили на човека, че той може да прилича на Аллах Тала, колкото сила има на всеки човек, различни сили има, и после той да показва той може да бъде господар също, човека, чрез своите сили. Той може да бъде милостив, милосърден, може да бъде грижовник, може да бъде прощаващ, той може да бъде дарител. Даже обикновения човек в тези неща. Това са качества на Аллах Тала. Обикновения живот хората показват такива характери и такива неща, но не е с този намерение, че те приличат на Аллах Тала. Това е техния характер като. Чрез вярата те не вършат това. Но един истинския вярващ, един истинския момин, когато той иска да печели обичта на Аллах Тала, удоволствието на Аллах Тала, това е знак от него, че само за това върши той такива неща или такива, така да бъде, той показва, че той да бъде обичан от Аллах Тала. На човечеството трябва да бъде спасен, трябва да показваме тези качества от себе си, които качества са на Аллах Тала, да бъдем любезни, милостиви, милосърдни, прощаващи. И тези неща да бъдат в нас и да показваме, тогава това е себаб от Аллах Тала, възнаграждение от Аллах Тала, тогава се получава обичта на Аллах Тала. И след този заповед Аллах Тала е казала, че приличате на мен. Казале, че о моите хора, о моите вярващите хора, че казвайте,
че ние покланяме на Него и да приличаме на Аллах Таала, значи да бъдеме като да приемаме характер на Аллах Таала, неговите качества. Ние заради това праваме, че ние искаме удоволствието на Аллах Таала, Аллах да бъде доволен от нас и да печелиме обичта на Аллах Таала и ние да показваме, че ние сме неговите слуги и ние изпълняваме неговите закони и чрез законите ние искаме да прекараме нашия живот. Значи този живот не само на нас един месец само ще прекараме такъв начин, че ще изпълняваме неговите заповеди. Даже нашия живот, цел живот трябва да бъде така, че да изпълняваме неговите заповеди. Затова трябва да решавате, обещавате, че вие в цел Рамазан вие ще мислите върху качеството на Аллах Таала, върху характер на Аллах Таала и така тези качества, това характер вие да слагате в себе си и така ще прекараме този Рамазан месец и така ще грижиме за права на Аллах Таала в този Рамазан месец, иншалла. И това цялото, който план имате до другия Рамазан месец, вие да обещавате, ще продължавате и ще трудите. И това, когато това всичко ще бъде, тогава файни кариб, блага вест ние ще слушаме, че тогава Аллах Таала е казал, че аз отговаря на молитва на молителя. Тогава ние ще гледаме, че Аллах Таала слуша нашите молитви и да бъдем на това ниво, ние трябва да трудиме, ние трябва да жертваме и също трябва да молиме. Нашия молитва само да не бъде за себе си и за светските мечти. Даже молитви те трябва да бъдат, че Аллах Таала дай ни сила, че ние да приемаме твоето, да бъдат в нас твоето качество, твоя характер. И Аллах Таала дай ни сила, че който добри дела ти си дал заповед да вършиме, дай ни сила, че да вършиме добри дела. Аллах Таала също това е казале, че вие да слушате моето думи, вие да изпълнявате моето заповеди, тогава аз ще слушам на вашите молитви. Аллах Таала ни е обърнале с тези думи внимание, че ние трябва да че един момент трябва да разбере своя отговорността, че когато той ще слуша на Аллах Таала, ще изпълнява заповедите на Аллах Таала, тогава ще бъде съвършен мусулманин, вярващ. Сега ще искам да ви казвам, че които казват на Аллах Таала всека един заповед, че ние сме готови и които грижат за права за хората и права за Аллах. Те какви права са? Аллах Таала е казали, например, че тези хора, които са вярващи, които дават заповед за добрите дела и да спират на хора от лошите неща, от греховете. Наистина тези хора може да правят това нещо и трябва да бъдат тези хора, които вършат сами добри дела и спазват на себе си от греховете, от грешните неща, грешните дела, и когато опитвате, че да бъдете истински праведни хора, тогава вие ще обръщате внимание към себе си и много внимателно ще проверете на себе си. И истинския начин тогава може да обръщате внимание на себе си, когато вие ще приемете качества на Аллах Таала в себе си. И това е много голяма отговорността върху вярващите хора, върху праведните хора от Аллах Таала, че тези неща, че вие трябва да вършите тези задължения в Рамазан месец, че в сърцата да имате, обикновено има страх в сърцето за Аллах Таала и обикновено вярващите хора обръщат внимание към себе си и проверят на себе си. И когато в Рамазан месец Аллах Таала на един истинския момин, един истинския вярващ човек, истинския мусулман човек, когато в Рамазан месец моли, и какво ниво Аллах Таала е предлагали на нас, тогава той обръща внимание в Рамазан месец още повече. Винаги Аллах Таала, думите на Аллах Таала винаги да бъдат пред вас, че пред Аллах Таала, че да претендирате и такива думи да казвате, които вие не вършите,
Това е много голям грех. Че сами да не вършите добри дела и на хора да казвате. Тези дни ние трябва да провериме на себе си, че ние какво праваме. И най-вече аз казвам на тези хора, които има поста и всичките организации, главни на организации, че проверете на себе си дали така е или нещо друго е. Вакфини зиндаги също трябва да проверят на себе си и обикновено всеки един Ахмеди трябва да провери на себе си, че когато ние даваме съвет на други хора, тогава нема ние също показваме ли от себе си тези всички добри дела, които на други съветваме. Ако един момин има това задължение и той е създане само заради това, че той да разпространява добри дела и да спира лоши дела, и тези хора, които са избрани за тези задължения, тогава най-голямо задължение на тях. И тогава задължение ще бъде изпълнено, когато нашите намерения да бъдат чисти. И кога на всеко един заповед ние ще изпълняваме и ще трудиме да изпълняваме, ако тези хора охдедар, които са тези, които има постове, ако само в Рамазан месец са поправени и в обикновени дни са по-различни, тогава на техни думи и техни дела са различни. И това Аллах Таала въобще не харесва, че думи да бъде друго и дела да бъдат други. Често в митинги аз на тези хора, които има постове, на всеки един човек, който има пост или задължение, той трябва да поправи на своя ибадат ниво, своите молитви на нивото на молитвите и редовно да идвате в джамията и джамия да бъде жива. И джамия тогава ще бъде жива, когато хора идват редовно в джамия. Трябва да обръщате внимание. И така също другите заповеди са на Аллах Таала. И когато ще обръщате, много голями проблеми ще бъдат улеснени на вас. И както аз съм казал, че други дела също трябва да изпълняваме, един заповед от това има, че така да разпространявате справедливостта, че ако срещу себе си трябва да свидетелствувате или нужда има, или за своите родители, срещу родители или срещу близките, тогава трябва да бъдете справедливи. И ние справедливи, тогава вие трябва да бъдете това ниво. Една страна ние търсиме, желаеме, че нашия молитва да бъде прият. И една страна ние искаме, че как нашите близки да бъдат, да не бъдат наказани. И някога така има, че ние и нашите близки да бъдат спасени и други да бъдат наказани. Някога на тези охдедар, който има постове, пишат някой, че вие сте обърнали внимание на това, че еди кой човек, това има оплакване в събранието, вие някой посочвате към някои слабости, че вместо това, че този човек или тази организация да или на кого казваме, че да поправате, те трудат това, че кой е клеветиле това нещо. Кой е казале на Хазур? Това не трябва да бъде сел. Вие трябва да не мислете, че кой е оплаквале от вас. Това не е ваша работа. Ако имате това слабост, тогава да отдалечете този слабост от себе си. И ако нямате, тогава пак трябва да търсите прошка от Аллах Таала, че Аллах Таала да ви спаси от тези грехове, които не сте правили и да постигне истинска информация до Хазур. И това е мое задължение, че как трябва да дам отговор на този човек, който оплаквале. Ако без анонимно някой писмо идва, тогава аз не обръщам внимание. Значи, охдедар, който има позиция, пост има на който хора в джамата, своето обещание и своя ценността трябва да това изисква от тях, че каквото Аллах Таала даде задължение на тях, те трябва да грижат за своето задължение и да бъдат справедливи. И така също справедливо свидетелство трябва да обръщат внимание, че винаги трябва да казват истина и не само това, че да търсят, че кой е оплаквале, кой е казале.
ако този човек, който е оплаквал, ако искам да казвам името, тогава аз ще казвам, ако и често аз казвам име, но после, ако аз казвам на негово име, тогава за него има голями трудности или проблеми. И това също не е на един справедлив човек характер. И това не е истинско изпълнение на заповедите на Аллах Таала. Значи, ако искате да имате силна връзка с Аллах Таала, честна връзка с Аллах Таала, тогава на всеко един начин, всяка една страна трябва да мислите и проверете на себе си. Не само аз говоря за тези хора, които има пост. Всеки един Ахмади трябва да обръща внимание към това, че да бъдат хората на Аллах Таала, да бъдат, ние трябва всички заповеди на Аллах Таала трябва да изпълняваме. Амин. И трябва да, нашия вяра трябва да напредва, ние трябва да бъдем по-скромни и в себе си това гордостта или идоли от гордостта трябва да счупиме. Ние трябва да бъдем на високо ниво за истината, ние трябва да прощаваме, ние трябва да не клюкарстваме и ние трябва да бъдем честни. Ние трябва да бъдем справедливи, не само трябва да бъдем справедливи, ние трябва да бъдем също милостиви и без някакво замяна, без някакво подарък, ние трябва да бъдем да грижиме и да бъдем мили околна средата на нашите познати, приятели, кумши, трябва да бъдем мили и любезни. Това е много важен заповед от Ислама, от Корана, че Хазрат Масих Мауд алейхи ислам ни е обяснил за кумшите, че както той е обяснил, че за кумшите какви права има. Ако ние ще грижиме за кумшите, тогава много голями проблеми ще бъдат решени. Не е само една къща, друга къща, до един град, до държава. Така върви този връзка за кумшите. Тогава ние ще бъдем спасени от клюкарството, от зад гръб говоренето. И Аллах Таала е сравнил този характер, че тези хора ядат на своя мъртъв брат месо. Колко е гнусно това нещо. Но от много има от нас това, че без да мислят, говорят зад гръб и клюкарстват, и когато обръщаме внимание и казват, че да, в тези неща, тези слабости има в него. И някога в семейството говорят срещу тези хора, които има пост. И това също е клюкарство и казва, че това да има в тях. Ние не говориме лъжа. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, ако във вашия брат има тези слабости или тези грешки, ако вие разпространявате неговата слабост, това е точно клюкарство. И ако няма в него, тогава това е обвинение срещу него. Значи да спасете на себе си, да бъдете далече от тези болести, приемете добри дела, това е нашия задължение. Тогава ние ще бъдем от тези хора, които разпространяват добрините и които удалечават от греховете или които пазят на хора от греховете. Това е нашия, тогава може да бъде истинския начин, че ние всички заповеди изпълняваме, когато ние на всички, всяка една заповед искаме да приемаме, искаме да изпълняваме и най-вече на себе си да поправяме и тогава да даваме съвет на хора. Това е нашия задължение. Тогава може да изпълниме тези думи, че вярвайте на мен, и иначе няма да бъде вашия вяра истинска вяра. И Аллах Таала е казале, че изпълнявайте на заповедите на Аллах Таала и всекакъв добро дело трябва да показвате и увеличавате своя вяра. Тогава аз съм близо до вас и слушам на вашите молитви. Затова ние трябва да изпълняваме на всички заповеди на Аллах Таала, колкото е възможно, и всичките сили да полагаме. И в Рамазан месец ние да обещаваме, че нашите
Našija charakter, našija moral treba da bude mnogo visoko nivo i posle treba da bude постоянно това. И тези беркети, блага, които ние сме получили в Рамазан месец, винаги трябва да бъдат с нас. И трябва да получиме милостта на Аллах Таала и обичта на Аллах Таала винаги да бъде с нас в този благословен месец, чрез заповедите на Аллах Таала, истински хора на Аллах Таала да бъдем, останали са няколко дни още. И трябва да трудиме за обичта на Аллах Таала, не само в Рамазан месец, иншаллах Таала, и на цялата година трябва да имаме това. Аллах Таала да ни даде възможност. Амин.